Здравейте, аз съм Павел Атанасов и днес ще ви покажем една тренировка за бицепс и трицепс. Като първо ще започнем с трицепс. Първото упражнение е базово. Правя 4 серии. Първата серия 10 повторения, втората серия 8 повторения, третата 7, четвъртата 10. Първата серия ще бъде от 30 до 35% от тежестта. Това упражнение е базово и обхваща и трите глави на трицепса. Важно е тук да легнете правилно в средата, краката да са стъпнали на земята, да имате стабилна опора. Хващате по-тесно от раменете. Лактите трябва да върват успоредно на пода и се получава следното нещо. Дигате, задържите, лактите гледате да не ги изкарвате прекалено встрани, да върват в една линия и в положителната и в отрицателната фаза задържате. Задължително, за да има максимум разпъване и контракция. И нека преминем към първата серия, загряваща. Дишите. 2. Правите 8 повторения. Оставяте щангата. Почивате около 1 минута. Какво друго може да кажем за това упражнение? Може да кажем това упражнение, че обхваща, както казах преди малко, трите глави на трицепса. Той е базово, многоставово и е добре както да завършвате с него, така и да започвате. И преминаваме към втората серия, която вече покачваме с още 20-25% от тежестта. Тук правим 8 повторения. Като гледате, винаги да пускате бавно, под контрол и да има едно задържане горе в положителната и в отрицателната фаза на движението. И подбирайте, както съм повтарял и в другите 3 епизода на предаването, подбирайте тежестта според възможностите си, не се изхвърляйте, защото ако сложите по-голяма тежест, почва да влиза в рамото, в трапеца и в други спомагателни мускули, което не е желателно.
както съм повторил и преди това, важно е да приемате достатъчно количество вода. И сваляме, покачваме с още около 15-20% от тежестта. И преминаваме вече към една по-сериозна работна тежест. Тук вече правя 6-7 повторения. Вече сме починали и преминаваме към изпълнението на третата серия. Чувате около една минутка. Сваляме 15-20% от тежестта. И правим последно трета серия. Четвърта серия, просто извинявайте. Може да правите следното, когато комбинирате двете мускулни групи като трицепс и бицепс. А именно, първо може да правите двете упражнения за трицепс и след това да преминете към двете изпълнения на бицепс. Тоест, правите един път двете упражнения за бицепс и двете упражнения за трицепс, а друг път правите едно упражнение бицепс, след това трицепс минавате. Така може да ги редувате. И нека преминем към четвъртата серия, която тук правя вече 9-10 повторения. Почивате около една минута и преминавате към следващото упражнение за трицепс.